форма. Агнешка игра много добре. Мисля, че имах шансове, малко шансове да я победя днес, но ги изпуснах. Надяваме, че утре вече ще запишем победа на сингъл. Предстои двубой на двойки. Какво очакваш? Ами все още не знам кой ще играе двойките. Ще е хубаво да победим, защото тази точка ще ни трябва евентуално за въртележката, която ще се получи в събота. И да, надявам се да биеме двойките. Все пак до този момент България не е регистрирала победа. Ти каза, че се надяваш това да стане в следващите срещи. Като цяло представянето до този момент и силната група, в която се падна България, достатъчно ли повлия на този негативен резултат? Ами да, наистина групата е силна, но тук всички отбори са доста на ниво. Представянето до момента какво може да не сме записали победа, но това е спорт, така че ще имаме много други шансове, ако не тази година, то до година, така че някакво се притесняваме. Благодаря ти, Цвети, и успех и пожелаваме следващите срещи да бъдат с победа. И аз благодаря. Много благодаря на Мария Павлова и особено на Цвети Пиронкова. Наистина това е така, това не е война, тук не се случва нищо фатално. Това е спорт. Много мъдро си го казвате, тя го казва както го мисли. Да, това е спорт.